Здравейте, аз съм Краси от Autoкраси. Поискахте видео на нашите дневни светлини, как работи бягащия мигач и ще ви направим това видео. Така че, това е инсталацията за бягащите светлини. Много е лесна за свързване, всеки може да си я включи, да си я свърже към автомобила, нищо сложно няма. Щракате буксите на дневните светлини. И имате колко кабела си мислите, че имате? Имате 4 кабела. Два от кабелите са плюс и минус, червено и черно. Вързате и към габарита, откъдето ще ви се пускат дневните светлини. Или късите, както вие пожелаете. Или допълнително с реле, да ви се пускат както вие си го направите. И тези двата кабела, тези двата кабела ги връзвате към мигачите. Ляв или десен. Така. Тук имаме едно кабелче. Представете си, че акумулатора на автомобила. Червен и черен кабел. След като го свържа, дневните светлини заработиха. Работят страхотно. И сега едно от двете оранжеви кабелчета си го представете, че е свързано към мигача. И какво се случва? Мигачът се работва. Показвам на единия. Сега ще покажем и на другия. Ето как изглеждат мигачите, бягащия мигач. Ако и ви имате нужда от дневни светлини с бягащ мигач, може да я намерите в град Плевен, ЖК Строгозия срещу Лидъл или на уебсайтът ни autokrasi.bg. Успех!